Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 мини-игри, като днес съм ви оставил и една, която не сте гледали, а именно тази, с която съм написал и заглавието Кралско състезание. Нека обясня така, че всички да разберат смисъла на това състезание. Така, първоначално скачаме от самолет, като имаме около 30 секунди да се подготвим. Горивата на колите са включени, нямаме оръжия и не можем да се бием. По принцип понякога го включват, но този път решиха да е без оръжия. Следващото нещо, именно най-важното е, че чекпоинтите, а именно местата през които трябва да се мине, за да се отчете и накрая да стигнеш до финала, всеки път се генерират случайно и никога не са едни и същи. Така че ти няма как да го научиш наизуст и просто да го минаваш както си пожелаеш всеки път. Та поради тази причина това състезание е толкова трудно за спечелване и няма да ви казвам какво се случи, ще ви оставя да го изгледате. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, утре от 16:00 съм на жива Facebook страница ми, към която линк ще има долу в описанието, така че не изпускайте утрешния стрим, ще играем GTA 5 Roleplay. Айде, аз съм Тагер! Аз и Деймъра! Айде, аз тръгвам назад. Чакай, аз... Така само да скачам дължи, това е лошо. Охо. Се, къде си? Аз нищо не виждам, бе, брат. А, виждам Деймъра, ама тебе не те виждам. Се, къде си ти? Аз тук виждам приятели. Сладки приятели. Бум! Тегли тук кола, моля ти се, потегли. Бум! На къде? Е, нямаше на къде. Боц! Боц! То там е по таван. Окей, боц! Дидо! Ти го прецака него, ама и ти се прецака, боц! Ми кай само, че Деймър е тук, моля се. Деймър е тук, лошо. Той Деймър ще убие ли някой? Е, ба, убил. А, пропуснах! То тия коли са много гадни. Битълче! Майки! Боц! Тонито там ще седи? Паднах долу. На къде? Е, размина се! Вързия. Ужас, паднах долу. И Деймъра! Брат! А това не е Деймъра даже! Къде? Аз си викам долу, бе! Тип! Той Деймъра ще убие ли някой скоро? Мод го ненавиждам. Е, докоснах те, бе! Вързия! А той е бил зад мен ли, бе? Някак мина точно зад тебе. Да, видях. Колко пъти трябва да ги ударя, за да гръмнат? Гледай го той, ей! Да се трябваше по-зо да си ма гониш, като знам къс съм некадърен. Бум! Нямам никаква идея. Браво, Деймърче! Айде! Ама то аз избих повечето, бе, брат! А то тук умира, то тук умира. А! Някой се прецака. 10 човек обаче има минута и 40. Умря. Тия къде са застанали, бе? Тия на скокчето ли са застанали, бе? Айде, умирай. Тия скочиха. Браво. Чакай, назад, назад, назад. Браво, Деймърче. Пресичат на тази там страна. Ето по-високът са по-малко. Айде, ева се. Добре. То падна по право. Аз го докоснах. То как съм ще това?
Аз го докоснах тоя. Другите катки са... Това се изчезна. Гони, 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 гони! Може да 30 секунди! А ти още да го пресрещаш, ама той той е... Не, ние се въртим в кръг. Добре, няма. Хванах го! Утъпи, защо не... Това спря да карам. Двама няма. Пак двама ще останат. Ей! Още малко време, ако имахме... Ама не, той деймъра твърде малко хора уби, виж! Виж колко съм убил аз! Виж колко съм убил, 18, той е убил 9! Е, за тебе съм. Ми аз обръщам. Добре, айде, направи. Аз обръщам. Ти толкова ли не се научиха, бе? Чекат някакви флегми. Тоест мотокара особен. Ама защо си имат мотокара тук, като той е отвратително гаден? Така. Здравейте, приятели! Я обръщам, че са се паникосани, защото там мали... Стой! Мръдни! Аз обърва баш по таван. Аре, монстъре! А, о, чуху експозито, къде идва. Обръщай. Няма пък. Ето го! Ето го танка, виждам го! Експозито, къде идва. Май отивам срещу танка, да. Ай, монстъре, хоме да го биеме, какво ще кажеш? Изстреляме количка. Отивам да му плюя на танка, брат. То дори не е сумно, тук трябва да си помагаме да оцелем, тия мен ме бутат. Оп, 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 оп. Поздрави на Васето, е. Поздравявате Васе. Яко, яко. Аз не съм го видял нито веднъж. Монстър е питвата дали би снимал на Майнкрафт Егло. Леле, той за... Респауна. Бягайте, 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 бягайте! Ай! Замина си. Ама той не си използва буста, айто го, използва го. Емперърчето замина точно пред очите ми. Мале, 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 колко хора умряха само... Опс, опс. Път направете! Монстре, къде си бе? Ой, че го танчето. А, това умението много гадно. Ай! Не ме, не ме, боцкай с това, мора ти се! А, този не се справя толкова добре. 13 човека, 12 вече, защото аз съм уби. А остава минута и половина. Това са наистина много хора. Този някъде тук. Буст! Ай, как би го взема аз, но! Пресни следи от танк. Включи буст. И умря. 8 човека, вече по-малко от минута. Айде, Митко и Беги Килъра заминаха. Останахме петима. Не! Опа! Така, там има буст, обаче няма стигна. А, не, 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 дей маре, дей маре, дей маре, не дей. Не дей, моля ти се. А, така, отказа се. Твърде съм бърз. 4 човека. 3 вече. 10 секунди, това го печеля. А, така. Той умря, сега ще се респауне май. Ето го. Съжалявам. Алелуя, 3 човека. Удри! Аз ще направя към ще оцелеем ли още веднъж? Ай, монстър е заедно този път. Уралието. Улеле.
Те започнаха да умират още в началото. Опа, Тофу, Тофу. Чакай малко, чакай, искам да мина просто. Аз уможих да мина. Какво правиш? Почеха с дяволите. Правилно, дяволи ще спамат, няма да спамат. Чакай, монстре! Добре, жив си! Ще я те убия. Брат, исках да мина! Много искат да мина. Въпросът е, че човек заслужава да мина. Бягай, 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 бягай! Бягам, брат! Чакай, имам идея. Но, не, минавай! Не! Окей, аз обръщам. Този при... А, добре, тръгва се от него. Аре бе, ректе, дай му газ малко. Опа, добре. Добря, Джарко, се спауне. Обръщай. Гледай как сега прави се. Оп. Внимавай, на синьото е. Искахме с Джо, с Гошко да се доджнеме и се блъснахме. Този се справя май по-добре, изпуснах буст тука. Някой тук ще му писа. Опа, съм уби се. Какво ти ли си? Ти ли си, Васето? Не, не. Къш, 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 къш. Васе, здрав. Монстър, ще умреш. Да, прав си, ще умра. Не, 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 не. Брат! О, как го доджнах! Ще гледаме малко танка, как ще шива хода. Па ще имаме Роблокс, каквад ми се снима на Роблокс. 8 човека, а почти 2 минути. Хайде, ми чудо. Трудно ще бъде. А, какво би да има. Още един умря. 7. Лято е най-яко, съгласен съм. Добрата новина е, че цялата ми количка е здрава. Опа. Има буст, ама го взеха. Взето не стрима. Опитвам се да видя къде е танка, ама никъде не го виждам. Пет човека сме. А има само 50 секунди. Трябва да стоим далеч един от друг. Гошо умира. За да го затрудним максимално. Там. Айде, Гошо замина. Той значи някъде и ти, там. И ти замина. Не съм заминал аз. Мина. Брат, ай, стига е! Върни си скапаното роди, го уби! Не! Уби го! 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 Няма да игра. Ти си с една гума, ти си без една гума. Yes. Не. Умря. Не, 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 не. Не мога да потегля. Майко мила. 4, 3, 2, 1. Айде! Мачкай! И разбира се точно към мен. Бегай, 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 хрумо! Не, хрумо беше първи. Беше втори, беше втори монстър. Монстър, умря веднага. Тръгна към него, добре. Трума, ако ще имаш време да говорим, да си довършим ролплея, ще вляза. Душа няма, бе. Чули, Турбо? Ако имаш време да си довършим ролплея, ще вляза. Добра ли ще вляза? Не, ще умра! Опа! Да, къде е топката, бе? Не, не. О, това си тъпо. Мале, гази, гази, гази. Аз колко ти да следя. Една, той ще на сколко друга. Аз ти казвам, спай, което просто не искат да ме бъдат. Аз просто карам без да гледам. Виж, вайпер си седи на едно място. Питвам се да предикна къде ще рикошира. Аз имам щит. Аз се въртам в кръг. Няма как да предикнеш. Аз се въртам в кръг. Това не можеш да го предвидиш. Те си ходят на рандом по този. Виж го вайпер, седи на едно място. Дай да го помогна малко. Мене малко ме бутна вижда на малко. Как го се разбира? Бе! Умрете бе! Айде, Турбо! Станах разноглед, бе! Кажи ми, че вайпер ще спечели без да се движи. Не, Васито ще... Много пъти ми ръкнат. Гадната вързия ще спечели. Не, за PlayStation не става крито, само за PC. Вързия. Ако сте ми в крито и сте от PlayStation, най-добре да се махнете от там. Вързия. Батко! Айде, вайпера замина. Къде е това, бе? Къде е? Вързия.
вързия. Спечелих! Да, спечелих, майко! Удри! Айде! Айде сега да видим кой е научил... А, каква е целта тук? Да не умреш. Иди да умреш. Не, това е Джифред. Удри! Jump out of the plane! Айде! Той нича. Ай сега, кой знае улиците? Кой е играл ролплей? Той не знал спектейтинг. Той се отказа, брат. Той се уби сигурно. Айде, бързо, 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 кацаме, кацаме, кацаме. Някой се... Пфф, те половината се самоубиха. Защото има ачивмент, който да вземеш за кацане. Трябва ли да взем кола? NPC-то ме сгази! Парашют dangerously. А, въсето е до мене. Ла тука, бе! Ей, дай тоя пенетрейтър, бе! О, дай ми такова! Не, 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 Shadow Fox, не! Не ми порвали това, остави, остави! Не, не ти, не ти, ето ти! Не! What? Човеки! Е, шегуваш ли се, играта ми бъгна? Yes! Чай да отида да зареда. А, не мога да скача, това мога едно място. Не, това е, всеки сам себе си, отивам да я зареда. Добре, пусаха горивото. А те пусаха чекпоинта. Да, да, ама проблема е, че на Land Tacker дам. Добре. Добре, бързо, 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 бързо. Ще ми стигне ли горивото до там? Е, това сега откъде. А сега да видим кой, кой познава маршрут. Аз не знам това къде се намира. А, сетих се. Добре, газ. Ленд Акър дам. Айде! Ай, спи! Как ще ми дадеш 30% гориво кола, бе? Аз трябва ти да съм пълен. Ти си пълен! Да. Аз зареждам. На 100 съм. Мале, трафика е луд. Трафика е супер луд. Тук е до кой последен... Кой... Чакай, не го разбирам. Има ли значение от това кой първи ще стигне? Да. Състезание е все пак. Не бе. Здравей, Васе. Колата ми отказа вече. Това не е добре. Не, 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 не искам да си е взел мотор. Найс. Да. Трябва да я зареда. Не, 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 3%. Checkpoint. Е, мерси. Моля те, моля те! Не, моля те, кола, не ме! Тъпа кола. А, това къде е сега? О, окей. Е, не може ли да не се бутате, бе? Е, сега падай отдолу, а така. Вайпер си загуби колата. Супер брутално. Добре, бързо към другото. Дел Перо. Къде е това Дел Перо? Долу на плажа. От коя страна на плажа? Дясното ме. От към този апартамент за 200к. Абе, ей! Задник! Виж, и NPC-то вика идиота. А, ето го въсето, аз ще следвам, бе. Това аз не го знам пътя. Направо тук стока си, напред и наляво. Да, знам. Къде ли бе оперил точно, бе?
колко чи... Е, много обичам като NPC се спавна пред мене. То не се спавнува. То си е там. Васе, къде на Делперо? В този случай е изчезна мапи спавнване на NPC-та. А, ето го пак, Васе. Добре, виждам го. Кой е първия? Севас ли? Да. Осетинам, кой чекпоинт трябва да отиш, втория или третия? На втория. Не бе, кой ме пусна бе, брат? Аз май те ударих без диска. Без диска, ще ти направо ме изтресе. Айде, къде е това? Севас ти взел чекпоинта. Рейстрак, давай натам. Казиното. Добре. Ама аз със сигурно съм с хубава кола. Не знам как успея да намаля толкова с хубава. Ама тя ще гръмне докато стигна до следващия момент. Да гърми бе, да гърми. Чай да помисля къде има бензиностанция. Добре, че двигателя отзад е. А да се отдръвам от преда. Бързо. Аз ще да заредя сега. Моята отказва за гориво обаче. Не, аз ще се взема гориво на следващия търн. Мене възсето малко ме изхвърли. Добре, да кажем, че... Тази инферност не е най-доброто нещо. Ой, 25%. Идеално, well, I give up. Които са слабите, give up-ват. О, виждам го. Не бе, някакъв трък пред мене. Аз се опитам да завърша втори тука. Пак, мога и първи. И някакво NPC направо си има загрева. Къде е? По средата на трасето ли? Да. Тук трябва да излезеш от колата ли? Не. А това как се влиза? Тайна майна. Давай, давай, чат! Правим ли го? Не, аз го правя. Аз вече съм там. Damn it! Не, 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 отказвай. Бързо. О! Това правиш там, бе? Къде там? Видяхте как караш на магистралата. И не може ли добре, да се... бе, не съм с правилния мотор да му се не види. Това не може да дигне предница. Лошо. А трябва. Газ, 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 газ. Трябва ми гориво. Аз нямам никога идея къде и това не е върху. Не ми казвай, че точно пред това ще ми свърши напълно гориво. Няма хубава кола под мене. Има. То мина през четвъртия ли бе? Къде е следващия? Гад мръсна. Аз не е много кола. Литъл сило, добре. Бе не се бутай бе. Севаст! Тук имаше, тук имаше някъде възможност да скочиш, нали? Не, нямаше. Абе, той Севаст е с... да го прескочиш. Севаст е с цепелин! Читър! То можеш ли да го вземеш? Аз ако знаех, ще... Читър! Фъзи, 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 не така! Откраднах на фъзи цепелина. Аз ми нямам подявали. Турбо, ти ли му взе цепелина? Да, на фъзите.
този томат е мръзи вече. Неща му открадна. Не. Това къде беше? Това беше в Little Sim. О, добре, върза ми! Мале, не мога да повярвам! Къде беше този чекпоинт, бе? О, виждам чекпоинта на мапа. И Васил вече е там, как може? Вазито не е доволен, със сигурност. Абе, къде е този чекпоинт, че не го виждам? В малкия сил, ето го там долу. 30%, това не ми харесва. Къде е последния? Последния е на плажа, вляво. Къде? На плажа, на Пасифика. Айде, бе. Чакай, ти с кво си, бе, Турбо? С Цепелин. А, здравей, Турбо. Мога ли да се кача при тебе? Къде е това? Петия. Къде е следващия? Лос Антос Интернешнъл Аерпорт. Това ли мръсни? Добре. Читери! Гледай го, бе! Сцепелин, бе! Лети, бе, мишка! Лета. Спокойно. А, ето го, Васето. Аз съм out of fuel. Все да нямате гориво, бе! Не мисля, че можеш да презаредиш фюла на... фула Цепелин. Не мога. Но мога да направя нещо друго. Не, бе, брат, научи се да караш, той е на първия чекпоинт и ще ме прецака. Се вас завърши. Къде е следващия? А не, той катастрофира, бе. Мога да го спечеля. Къде е следващия? Pacific Bluffs, това къде е? Къде е финала? Няма идея. Василе, къде е финала? Имам 8% гориво. Оле, изчезвам ми мапа, не... Василе! Шшшт! Мога да го спечеля! Се възда точно до мен! Василе, къде е финала? Не ме интересува къде е финала! Аз го видях къде, нямам гориво обаче. Не мога да слязам в плача. Чак, моля. Къде е последното? Геро ми бъгна! Не! Не, умирам. Да, окей. Не! Okay. Не си може да завържи пред мен, не! Кола, кой си ти, бе? Махайте се. Кола. Pacific Bluffs, къде трябва да е това? Pacific Bluffs, това е горе на тоная другата нещо като обсерватория. Хей, гледай го, бе! Гледай го как се завържи пред мен! Точи последните... Найс. Султан, 99%. То скочи! Скочи без диска! Yes! Кой? Yes! Севаст! Печеля го! Спечели го! Yes! До тук ще приключвам 26 епизод. Стана доста дълъг, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!